Здравейте, аз съм Ива, а това е Divine Time с диабет тип 1. Днес, търсейки нещо за себе си, попаднах на един плик, дълбоко така заровен в гардероба. Мислих, че там ще открия това, което търся, но всъщност попаднах на нещо, което доста ме изненада и бях забравила. Това бяха едни покупки. Ето такива детски играчки, такава възглавничка за дете за път. И си казах, боже, какво сме забравили тук, какво е това? И после открих и касовата бележка и видях датата на тази касова бележка. Всъщност датата е 1 май 2024. Да, това не говори нищо за повечето хора, но за нашето семейство това беше датата. Един ден преди да чуем думите "Вашето дете има диабет", да чуем диагнозата. И всъщност, защо казвам всичко това? Защото един ден преди това ние пазарувахме без да имаме каквито и да е мисли в тази посока, каквито и да е въобще капчици на съмнение на състоянието диабет. И съм сигурна, че много хора преди да чуят тази диагноза също са имали такъв тип преживяване, в което те изключват или въобще не подозират, нямат така грам съмнение. Днешната дата е 14 ноември 2025 година. На 14 ноември се отбелязва Световния ден за борба и информираност за диабет тип 1 и диабет тип 2. Това е и рождения ден на сър Фредерик Бантинг, човекът, бащата, който е открил инсулина. И защо казвам тези две неща в това видео? Защото искам поне до един човек да достигне, който не знае за диабет тип 1 и който има нужда просто да се информира за това състояние. Не да се притеснява, не да се страхува, но да знае, че диабет тип 1 е автоимунно състояние, което се предизвиква, когато твоя собствен организъм атакува бета клетките на панкреаса и съответно те не могат да произвеждат инсулин, който е важен, за да сме живи. Диабет тип 2 е състояние, в което организмът има резистентност към инсулина, т.е. панкреаса произвежда, но тялото не усвоява инсулина, който се произвежда. Има голяма разлика между тип 1 и тип 2 и ще се радвам, ако повече хора знаят за нея, защото това може да предотврати тежки последствия, както всъщност нашето семейство откри диагнозата по труден начин. Симптомите при диабет тип 1 са силна жажда, често уриниране, умора, замъглено виждане и също така глад. Защото тялото отчаяно се опитва да изчисти излишната кръвна захар чрез уриниране, често уриниране, съответно поглъщане на повече течности и на вода, а тялото е гладно, защото глюкозата не е в клетките, а е в кръвта. Това са най-важните симптоми, които трябва да знаете и които апелирам, ако вие или някой близък ваш има това състояние, бъдете информирани, споделяйте, защото информираността спасява животи. Така че това исках да ви споделя от днешния ден и ви пожелавам да сте много здрави, спокойни и щастливи. Чао!